За първия певец на гетския инструмент Асафов псалом. Пейте радостно на Бога, наша сила, възкликнете към Якововия Бог, запейте псалом, извънете стъпанче, благозвучна арфа и псалтир, засвирете с тръба на новолуние, на пълнолуние в деня на нашия празник, защото това е закон за Израел, наредба от Якововия Бог. Той го заповяда за заявление сред Йосиф, когато излезе против египетската земя, където чух език, който не познавах. Отстраних рамото му изпод товар, ръцете му се отърваха от кош. В скръбно време ти ме призова и аз те избавих. Отговорих ти в скришно място на гърма, изпитах те при водите на Мерива. Слушай, народе мой, и ще заявя пред вас, Израилю, ако би ме послушал, да няма сред теб чужди богове и да не се поклониш на чужд бог. Аз съм Господ твоят Бог, който те изведох от египетската земя. Отвори широко устата си и ще ги изпълня. Но народът ми не послуша гласа ми. Израел не ме искаше. Затова ги оставих да вървят според упорството на сърцето си, за да ходят по своите си намерения. Дано ме беше слушал народът ми, да беше ходил Израел по моите пътища. Скоро бих покорил неприятелите им и срещу противниците им бих обърнал ръката си. Даже ненавистниците на Господа щяха да се преструват на покорни пред Него, а благоденственото време на тези щеше да продължи завинаги, и Той щеше да ги храни с най-изрядната пшеница, и с мед от скала щях да те наситя. Асафов псалом. Бог стои в Божия събор, съди сред боговете. До кога ще съдите несправедливо и ще показвате лицеприятие към нечестивите? Съдете справедливо сиромаха и сирачето, отдайте правото на оскърбения и бедния, избавяйте сиромаха и бедния, отървавайте ги от ръката на нечестивите. Те не знаят, нито разбират, ходят насам натам в тъмнина, всичките основи на земята се разклащат. Аз казах, богове сте вие, всички сте синове на Всевишния, а при все това вие ще умрете като хора и ще паднете като един от князете. Стани, Боже, съди земята, защото ти имаш наследство сред всички народи. Асафова псаломска песен. Боже, не дей мълча, не премълчавай, нито бивай безмълвен, Боже, защото ето враговете ти правят размирие и ненавистниците ти са издигнали глава, коварен съвет правят против твоя народ и се наговарят против скритите твои. Казаха, елате да ги изтребим, за да не са народ и да не се споменава вече името на Израел, защото единодушно се съгласиха заедно, направиха съюз против теб, шатрите на Едом и Исмаиляните, Муав и Агаряните, Гевал, Амон и Амалик, филистимците, стирските жители, още и Асирия се съедини с тях, станаха помощници на Лотовите потомци, стори им като на мадиамците, като на Сисара, като на Явин при потока Кисон, които загинаха в Ендор, като станаха Тор на земята. Направи благородните им като Орив и Зив, дори всичките им първенци като Завей и Салман, които казаха, да освоим за себе си Божиите заселища. Боже мой, направи ги като въртящия се прах, като плява пред вятъра, както огънят изгаря дърветата и както пламъкът запалва горите, така ги прогони с урагана си и ги смути с бурята си. Покри лицата им с позор, за да потърсят Твоето име, Господи. Нека се посрамят и ужасят завинаги. Да, нека се смутят и погинат, за да познаят, че Ти, чието име е Йехова, един си Всевишен над цялата земя. За първия певец на гетския инструмент, псалом на Кореевите потомци. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите, копнее и даже примира душата ми за дворовете Господни, сърцето ми и плътта ми викат към живия Бог. Дори връбчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където поставя пилетата си при Твоите жертвеници, Господи на силите, Царю мой и Боже мой. Блаженни онези, които живеят в Твоя дом, те винаги ще те хвалят. Блаженни онези хора, чиято сила е в теб, в чието сърце са пътищата към твоя дом.
когато минават през долината на плача, те я превръщат в място на извори и есенният дъжд я покрива с благословения. Те преминават от сила в сила, всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи, Боже на силите, послушай молитвата ми, преклони ухо, Боже Яковов. Боже, щите наш, виж и погледни лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Бих предпочел да стоя на прага в дома на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестието, защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава, няма да лиши от никакво добро ходещите с незлобие. Господи на силите, блажен онзи човек, който уповава на Теб. За първия певец, псалом за Кореевите потомци. Господи, Ти си се показал благосклонен към земята си, върнал си Яков от плен, простил си беззаконията на народа си, покрил си целия им грях, отмахнал си всичкото си негодование, върнал си се от разпаления си гняв. Върни ни, Боже, Спасителю наш, и прекрати негодованието си против нас. Винаги ли ще бъдеш разгневен на нас? Ще продължаваш ли да се гневиш от род в род? Не искаш ли пак да ни съживиш, за да се радва Твоят народ в Теб? Господи, покажи ни милостта си и ни дай спасението си. Ще слушам какво ще говори Господ Бог, защото ще говори мир на народа си и на светиите си, но нека не се връщат пак в безумие. Наистина, Неговото спасение е близо до онези, които се боят от Него, за да обитава слава в нашата земя. Милост и вярност се срещнаха, правда и мир се целунаха. Вярност пониква от земята и правда е надникнала от небето. Господ също ще даде това, което е добро, и земята ще ни даде плода си. Правдата ще върви пред Него и ще направи стъпките Му път, по който да ходим. По-добре сух залък и мир с него, отколкото къща пълна с пируване и разпра с тях. Благоразумен слуга ще владее над син, който докарва срам, и ще вземе дял от наследството между братята. Горнилото е за среброто и пеща за златото, а Господ изпитва сърцата. Злосторникът слуша беззаконните устни и лъжецът дава ухо на лошия език, който се присмива на бедния, нанася позор на Създателя му, и който се радва на бедствие, няма да остане ненаказан. Деца на деца са венец на старците, и бащите са слава на децата им. Хубава реч не подхожда на безумния, много по-малко лъжливи устни на началника. Подаръкът е като скъпоценен камък в очите на притежателя му, накъдето и да бъде обърнат, той се показва изящен. Който покрива престъпление, търси любов, а който говори много за работата, разделя най-близки приятели. Изобличението прави повече впечатление на благоразумния, отколкото сто бича на безумния. Злият човек търси само бунтове, затова жесток пратеник е изпратен против него. По-добре някой да срещне мечка, лишена от малките си, отколкото безумен човек в буйството му. Който въздава зло за добро, злото няма да се отдалечи от дома му. Започването на разпра е както когато някой отваря път на вода, затова остави припирнята, преди да има каране. Който оправдава нечестивия и който осъжда праведния, и двамата са мерзост за Господа. Какво ползват парите в ръката на безумния, за да купи мъдрост, когато няма ум? Приятел обича винаги и е като роден брат във време на нужда. Човек без разум дава ръка и става поръчител на ближния си. Който обича припирни, обича престъпления, и който построи високо вратата си, търси пагуба. Който има опако сърце, не намира добро, и който има извратен език, изпада в нещастие. Който ражда безумен син, ще има скръб, и бащата на глупавия няма радост. Веселото сърце е благотворно лекарство, а унилият дух изсушава костите. Нечестивият приема подарък и сподпазва, за да изкриви пътищата на правосъдието. Мъдростта е пред лицето на разумния, а очите на безумния са към краищата на земята.
Безумен син е тъга на баща си и горест на тази, която го е родила. Не е добре да се глобява праведният, нито да се бие благородният за справедливостта им. Който щади думите си е умен, и търпеливият човек е благоразумен. Даже и безумният, когато мълчи, се смята за мъдър, и когато затваря устата си, се смята за разумен.